Здравейте и добре дошли в новото видео. Както знаете, каналът ми е предимно, насочен към футболните карти, но в България доста хора събират стикери, в което няма нищо лошо, разбира се, просто аз харесвам повече картите, тъй като с времето се съхраняват едно на ръка по-лесно. Второ, има доста повече вариации, отколкото стикерите. Но все пак смятам, че е редно да обърнем и внимание на стикерите, тъй като има наистина албуми, които са на по 50-60 години, може би, които са от световни първенства, например, и струват доста пари. Разбира се, нямам такъв и не мога да покажа, за жалост. Извинявам се. Но, за сметка на това, ще ви покажа един албум, който вече ще направи 14 години. Така че смятам, че е интересно. И да, нека направо пристъпваме към албума от европейското 2012 година. Тук имаме на първата страница талисманите, както и няколко встъпителни стикера. Тук имаме градовете и съответно стадионите, на които се е играло първенството. Още една такава страница. Извинявам се. Тук имаме страните, които са участвали най-вероятно. И програмата, както и трофеята. Първият отбор е този на Полша. Разбира се, Войчех Щесни, разпознаваем, както и Лукаш Фабиански. Сега не мога да ги огледам всички един по един, за да кажа кой още. Виждам Лукаш Пищек, ако пропусна някого, съжалявам. Блъщиковски. Да, няма да мога да ги оглеждам и да казвам за всеки по нещо, но ето тук, например, Левандовски, разбира се. Веднага се забелязва. Следващия отбор е на Гърция. Елините. Които напоследък нямат много успехи, но кой знае, доста държави, които не сме очаквали последните години, са правили не триумфи, но са стигали надалече в големи форуми, така че не се знае. Може и с Гърция в бъдеще да се случи нещо такова. Русия. Следващия отбор е на Чехия. Да, Томаш Росицки. Той беше играч на Арсенал. Нидерландия. Дания. Разбира се, определено най-интересният отбор тук е този на Испания, който изпечели европейското 2012 година. Ще стигнем и до тях. Отбор на Германия, Мануел Нойер, разбира се. Тук всички общо са разпознаваеми футболисти, така че... тук ще има нещо интересно със сигурност. Стикер на Кристиано Роналдо, въпреки че е залепен. Със сигурност не е залепен стикер на Роналдо от европейското 2012, след години ще струва доста пари. Няма как. Всички карти, стикери на Роналдо и на Меси ще бъдат с изключителни цени след 10-15 години, не знам. Като мине малко време, след като се откажат вече. Така, ето го и отборът на Испания, разбира се, пълен с звезди, Шаби Алонсо, Шави, Серхио Бускетс, Фабрегас. Тук отново всички са, на практика всички са звезди, така че няма смисъл да ги изборявам. Така се едно отчитам присъствието на някой футболист повече от на друг. Италия, също силна нация, определено. Марио Балотели, лошото момче в футбола, можем смело така да го наречем. Република Ирландия. Хърватска, ето това е един от отборите, за които смело можем да кажем, че не сме очаквали да постигнат тези успехи, които постигнаха в близкото минало. Те най-вероятно и сега имат предпоставки за
за да направят нещо интересно на голям форум, но определено постигнаха чудесни резултати. Украйна, Швеция, Златан Ибрахимович. Отборът на Франция, също много силен национален тим. И на Англия. Винаги фаворити на големия трофей. Така и не може да се доберат до него. Дълги години. Стивън Джерард, моят любимец. И наближаваме края. Съответно тук има стикери с, може би, избрани моменти или... сигурно от финалите, да. Тук си пише. Да, това стикери от финалите. През годините. Да. 2008, да, помним. Изключителното поколение на Испания, което взе 2 европейски титли и 1 световна. 2008-2010 и 2012. 2010 е световното, 2008-2012 европейските първенства. И с това мисля, че приключваме албума. Така че надявам се видеото ви е харесало. Кратко видео, но да покажа един албум. В следващите видео очаквайте още по-нови всъщност. По-нови албуми ще показвам, не толкова стари. Пак ще са интересни според мен. Да се видят и разбира се, ще се върнем и към картите, но смятам да отделя няколко видеа за стикерите. И така, надявам се видеото ви е харесало и до следващия път.